При планирани 16 милиона лева в бюджета без задължения, община Каолиново има нужда от финансов бустер, за да не свива драстично капиталовата си програма за улични ремонти. Всяка година отзаделяме пари за улици. Тази година е малко по-малко капиталовата ни програма. Заложили сме въпреки всичко да направим във всяко населено място и за първи път ще си позволим да теглим, ако Общинският съвет гласува, да направим един заем от порядъка на 2 милиона и половина за улици в населените места. Намерението за поемане на дългосрочен заем ще мине обществено обсъждане, а решението ще бъде взето от местният парламент в Каолиново. До сега община Каолиново през моите мандати е теглила единствено заем, за да обезпечи някой европейски проект. Извън това заеми не сме теглили. Спокойно можем да поемем един такъв малък дълг, с който да свършим и някоя друга работа. Пак казвам, това ни принуждава това, че няма никакви отворени програми в момента. Идеята на администрацията е със средствата да се рехабилитират улици във всички 16 населени места. Стартира напоителният сезон в Шуменско. Днес започна поетапното пускане на водата към земеделските производители. Тази година таксата за декар поливна площ е 14 лева. Цената за кубически метър вода чрез гравитачно напояване ще струва 17 стотинки, а за помпено напояване на първо стъпало 22 стотинки за кубик. Към момента полезният обем на язовир Тича е 205 милиона кубика. Според графика, изготвен от Екоминистерството, разрешените за напояване количества вода са 1,8 милиона кубика. 36 пациенти са настанени в COVID-отделенията на Шуменската болница. 31 от тях са с доказана коронавирусна инфекция, останалите чакат резултати. В интензивното отделение има 2 души, които са интубирани. През вчерашния ден са приети 3 души, изписаните са 10, сред които и 3 деца, на 7 месеца, на 1 и на 4 години. През денонощието е починал мъж на 73 години. В Шуменска област са установени нови 21 заразени. 14 души са се вакцинирали в понеделник. На 4 сигнала за произшествие са реагирали дежурните противопожарни екипи през последните 24 часа в Шуменска област. Потушени са 2 пожара в комин на жилищна сграда на улица Никола Вапцаров в Шумен. Преди обед вчера огнеборци се отзовали на сигнал за пожар в стая в вилната зона. Изяснено било, че пламъците тръгнали от незагасена цигара. Огънът бил потушен. Унищожено е домашно имущество, вилата е спасена от опожаряване.